Какво става, хора? Аз съм Машинън и днес ще започна моето синглплеер оцеляване и да тук спиша някакъв рандом сид, a.k.a. на моето село. И съм кръстил името Machines World. На Survival съм... Не знам дали да си пусна бонус честа или не. Аз ще си го пусна. Добре, и... Не, няма. Айде, Creations. И тъй като фокусът ми е доста слабо, игра с 3 фокуса в момента. И това е сега заради лава. И плюс това, защото нямаме много нет. Да. Уоу. Там. Видиш ли виждам? О, как се бъдем в чинковете. О, за село. О, ба. Значи, първо това вземе. Аре, една. Да, 100 FPS, но лагото за световни. Това е... Това я да се отделям. Детектив 3. Код такова. Може и да си добавя фейсбука ми долу в описанието, така че пишете в коментар дали искате да го добавя или не. Защото доста хора са ми го искали до сега и не знам. Просто ако искате, пишете. И нали там да разберем. Добре, така. О, това има такова накование. Много бърках се, ковачница. Така. И... Охо. Нямаше как по-хубаво да стане. За сега сигурно тук ще оцелявам. Нали по-накрая може и да си направя къща. Имам доста пшеница, имам цяло баякари. Да, тук малко ще събереме. Как се каже. Опа. И... Оле, 9 айрон за 1 емералд. Перфектно. Чакай са теб. Сега ще трябва да заключа. Не, да заключим да се затворя. Ето ти е, това не ще. О, той между другото не е лошо. Ай, лапка. Айде. Там ще влизаш. Няма да се обясняваш. Аха, ето тебе, бе, бабка. Така, малко ще побутна, защото няма как да стане иначе. Така. И там ще ви допомага. Това ще го направя. Само да знам къде сте. Ето, там има коне. Тоест тук има коне, което не ми харесва, защото тия животни са един от най-мразните. Но както да няма значение. Нали бе? Тъщи. Продаваш. Не струваш. Еми... Добре, като цяло. Мисля, че това да ми е за това също. Нали си като да се старам.
Да, и сега тук. Ай, мръднете, бе! Тъпаци. Бяга от тук, бе. Мети не се лъжа там съм. Ако не се лъжи, преди съм играл в този. Мисля. Нали съм тук. Не чакай. Това... какво има тук? Уоу. Хубаво. Така. Да, ама нищо не трябва. И то е лесно, да не трябва да съберем малко. Да, сега ще покопим. Тази кирка мисля да си я паза. Но не я знам, само да се събера такова. Малко къбълстовно. Чакай се. Да. Ще дам или премиум аккаунт, или сулки. Но в EnderGod, ако това, ако giveaway е в EnderGod, то ще бъде сигурно премиум аккаунт. А пък ако е в Frozen, ще бъдат и фулки и премиум аккаунт. Така че пишете в описанието на този клип какво искате. Но аз не там ще направя специално друг клип. Там специално по Коледата, но той сигурно ще го направя на 2 дена. Днес на 22, така че някъде към 23 и 5, може би даже и повече. Но срок до 28 би трябвало всичко да е окей. Уоу, събрах да този толкова не трябваше. Така. Да, това. Само да видя. Добре, тук стана 7 минути. Съжалявам, че мога да правя само толкова кратки клипове, но все още не съм с хубава програма за снимане. Аз съм с бандикама, за което съжалявам, но в скоро време няма да съм с нея. В смисъл ще си съществува нещо по-добро. За този епизод не знам какво ще правя, смисъл, то аз си го изгубих повече, имам още 2 минути, ако не се лъжа. Да, имам още 2 минути, така че ще събера тук малко пшеница и в следващия епизод вече, нали, би трябвало да съм малко по-развит. И между другото съжалявам, че снимам по-рядко вече, но просто съм надаскал и по това с 8 клас тия даскалки наградни само. Да. Бях направил една кандидатура за PvE сервера в Faustcraft. И отидох на втори кръг и сега ще чакам да видя дали съм прият в сервера, така че искайте памети. Не, шегувам се. Да, не знам какво друго да кажа. Уоу, тук не съм. Обикновено картофля. Да. Тъй като имам по-малко от минута. И да, както казах, в Frozen PvP си пиша Machine Gun ПТ, а в EnderGod се пиша, както се пише тук, да ме майката просто. В Frozen се пише Machine Gun ПТ, а в EnderGod CocoBG. И да, хора, това беше от този епизод. Очаквайте втори епизод след 2 или 3 дена и до скоро.